родители, ученици. Днес е един от тези дни, които ще останат в историята на нашето училище. Ден, в който правим решителна стъпка към бъдещето, откривайки новия STEM център, финансиран от Европейския съюз чрез Национален план за възстановяване и устойчивост на Република България. Това не са просто помещения с модерно оборудване. Това са пространства за мечти, за откривателства и за развитие. Живеем във време, в което знанието се променя динамично, а начинът, по който учим, трябва да върви в крак с тези промени. За да подготвим учениците си за предизвикателството на утрешния ден, ние сме длъжни да им предоставим съвременна учебна база и позитивна образователна среда. Този STEM център е точно това място, което ще разпари любопитството на нашите деца, ще им даде възможността да експериментират, да създават и да вярват в собствените си способности. За нашето училище тази придобивка има особено значение. Тя е не само възможност за усвояване на нови знания и умения, но и средство за повишаване на мотивацията и интереса към ученето. Създаването на такова пространство е ключова стъпка към изграждането на приобщаваща учебна среда, в която всяко дете може да мечтае смело и да реализира своя потенциал. Благодаря на всички партньори, които допринесоха за реализирането на този проект. Фирма Офис 1 и фирма Партньор ООД. Вашата ангажираност и подкрепа показва, че когато обединим усилията си, можем да променим съдби и да създадем по-добро бъдеще за децата. Уважаеми гости, нека този STEM център бъде символ на промяната, която всички искаме да видим. Нека бъде място, където знанието среща вдъхновение, а мечтите се превръщат в реалност.